Здравейте, аз съм Борислав Доротеев и в днешния клип ще снимаме голям чест опенинг. За съжаление не успях да изчакам клан честа. И да започваме първо с фри честа и кран честа. Да не забравя, тук сме с един мои приятели Пламен Чоков и Вайло Тончев, които ще ми отворят по един реджан чест. Да започваме. Първи. И сега малко се гледам, че се лепеш. Легендари! карта! Легендари карта! Скриншот! Не, няма скриншот! Не, отваря го, Чоков, отваря! Легендари! Кой ще е тази легендарка? Това ще е! Това е любимата карта на един негов лоши приятел! Няма думи, сега е ред на Ивайло Тончев! Не, сега не вярвам много Сега е ред аз да отворя Супер Меджикъл честа! Сега е ред аз да отворя Супер Меджикъл честа, но това, дами и господа, е незабравимо! Този Пламен Чоков ще го черпа яко! Сега е време за Супер Меджикъл честа! Много пари! Много пари! 27 кнайта! 48 ероса! Няма легенда. Да. Не, чакай. 68 камъна. Сега да падна 3 много. Епик май ще има. Ще има легендарка. Не. Сега в момента разберем, ще има ли легендарка. Не, няма. Не. И сега, момента на истината. Legendary Chest! Ти сам ли си? Да? Добре, давай. И сега Legendary Chest-а. Запади електро. Още! Айс Wizard! Айс електро. Събрахме. Звънкай на майка му, кажеш, че имаш електро на висока електро. И ето ни... Имаш братята Уизарди. Братята Уизарди са тука. И аз съм доволен от този чест опенинг. Дано да ви е харесало и...